Здравейте! Отрицателни са температурите в повечето райони и тази сутрин в Севлиево беше минус 11, в Казанлък сега е минус 10 градуса. Във Враца обаче трудно ще повярва, че има такива стойности и там цяла сутрин е над плюс 3 градуса. В ниската част на България видимостта е намалена, особено на юг. От запад облачността ще продължи да се увеличава и до края на деня днес над цялата страна облачността ще бъде значителна. На отделни места ще има превалявания от дъжд и мокър сняг. Ще духа слаб в североизточните и в планинските райони, умерен вятър от югозапад. Максималните температури днес ще бъдат между 5 и 10 градуса. В София 5, в Пловдив 6, в Варна 8, в Бургас максималната температура днес ще бъде 10 градуса. Над планините облачността от запад ще се увеличава и до края на деня на места в Западна България ще има превалявания от сняг. Ще духа умерен по високите открити части, силен вятър от запад-югозапад. Ето и снежните покривки по информация на Планинската спасителна служба. Студенец 35 см, Витошко лале 40 см, на Тодорка снегът е 125 см. Тази нощ и утре местата с превалявания ще се увеличат. Вятърът утре ще стане от северозапад, ще се усили и с него ще проникне студен въздух. И в сряда сутринта ще бъде студено, но през деня ще започне затопляне, облачността ще намалее. Температурите ще продължат да се повишават до петък и ще станат много по-високи от обичайните за втората половина на януари. Още в събота обаче рязко ще застудее, ще започнат валежи от дъжд, които ще преминат в сняг. Сутрешните температури отново ще падат много под нулата. Но към средата на новата седмица ни очаква ново бързо затопляне с понижение на температурите към края на следващата седмица. В последните дни на януари отново температурите ще се повишат. За финал и с пожелание за хубав ден ще ви покажем първият изгрев за тази седмица от първенеца на Балканите – връх Мусала. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас!